Здравейте! Всичко важно се случва в петък в 5 часа. Този наш журналистически професионален жаргон се изпълни и този петък. Обир на инкасо автомобил в Перник за 1 милион лева. Очаквайте включване на нашия репортер по-късно в предаването. Вие сте с Още от деня. Ето кои са гостите. Имат ли решение проблемите на столицата в COVID-кризата? Говорят общинските съветници Георги Георгиев от ГЕРБ и Иван Таков от БСП. И още, за доверието и недоверието, битките за власт и тревогите на обществото по време на изпитание. Анализ на Димитър Ганев от изследователски център Тренд. София е умален модел на България, казват някои и се аргументират с това, че тук се взимат най-важните решения. За други София не е цяла България. Така или иначе, значението на града се измерват и в цифри, както на броя на живеещи, така и от бюджета, който е 1 милиард и 700 милиона лева за тази година. Както се досещате, за пари и политика ще стане дума в следващия ни разговор с общинските съветници Георги Георгиев от ГЕРБ и Иван Таков от БСП. Здравейте и добре дошли в нашето предаване. Ще връща ли, както Топлофикация, пари на потребителите, след като Върховният административен съд реши, че те са незаконно увеличени? Има законова процедура, която ще бъде спазена. Тук е много важно да отбележим, че ролята на общината като собственик на капитала е да контролира дружеството и дали то спазва законите. Оттам нататък обаче по всяка една процедура, включително спекулациите за това, че хората не трябва да си плащат цената на топлинната енергия, са ясно разписани в закона. Така че аз апелирам да не се прави политика по тази тема от дружеството по повод поредната проверка, която започна днес. Ще имат ясна позиция с конкретика по всеки един от въпросите. Конкретно за връщане на пари за вече ползвана услуга няма как да става дума. Обръщам внимание, че съдът коригира процесуални нарушения и изобщо не разглежда въпроса по същество. Така че апелите на някои политици, търсейки внимание да се опитат да подложат на риск доверието между потребителите и дружеството, струва ми се, трябва да бъдат игнорирани и то навреме. Подметвате апелите на някои политици. Веднага поглеждам към вас, господин Таков, защото БСП има специална позиция по случая с Топлофикация. Разбира се, винаги сме имали това, което каза господин Георгиев, е едната страна на монетата. Проблемите с Топлофикация са много. И доверието в това дружество наистина е на много ниско ниво, за най-голямо съжаление. Колко ли неработни групи се направиха, за да се намери изход от ситуацията, в която се намира това дружество? Това дружество има почти 1 милиард задължения към момента. Нали разбирате за какво става въпрос? То по този начин е много трудно да продължи да оперира. Това е без да плашим хората. Няма да останат, разбира се, безпарно. Така или иначе трябва да се намерят най-накрая наистина добрите варианти, за да това нещо да се обърне тази тенденция и това дружество наистина да започне да работи по-ефективно. Ето, например, имаше работна група в миналия мандат на Общинския съвет, която продължава да работи в момента, която даде мандат на заместник кмета на Столична община по финанси на Топлофикация да излъчат, консултант, който да намери управител на Топлофикация и същевременно инвеститор, защото там необходимата инвестиция към момента е над 500 милиона лева, половин милиард лева, за да това дружество да може да заработи ефективно и да оправи микса между топлоенергия и електроенергия. Затова цената на парното е и на топлоенергията е едната страна на монетата, но другото са всички проблеми през годините и всички неща, които са случили в това дружество. Ние затова имаме последователна позиция. Добре, господин Георгиев, нека да чуем и вас, защото БСП като че ли настоява за смяна на начина на управление. Това ли трябва да се направи или е друго решението за Топлофикация? Вижте, трябва да почнем малко по-отдалече обаче, за да изясним какъв е проблема с Топлофикация. Нямаме много време, кажете какво е решението сега. Разбира се, съвсем накратко. Топлофикация купува природен газ на определени от КЕВР цени от Булгаргаз по един договор, който бе подписан отново вчера за следващата година, който е много неизгоден. Защо? Защото Булгаргаз е монополист на пазара. И макар 30% от природния газ да се купува от Топлофикация, се налага, тъй като има възможността чрез монопола, който упражнява Булгаргаз, да се плащат в аванс 45 дни преди да са получени количествата природен газ. Което какво означава? Че всъщност се трупат задължения още преди да е доставен природния газ, преди да бъде използван за отопление, преди да се начислят сметките и да ги платят потребителите. Тоест, отваря се тук един луфт средно около 3 до 4 месеца. Това обаче е малкият проблем.
в тази посока вече се работи в много активно. Държа да отбележа и тук, аз съм убеден, колегата Таков няма да го отрече. За първи път тази година Топлофикация успя да закупи от други източници природен газ на по-ниски цени. 10% до сега. За следващата година в бизнес плана е заложено 37% от газта, която купува Топлофикация, да се купува от други източници, като всъщност тук заслугата е на кмета на София, госпожа Фандъкова, и на министъра на енергетиката. Нещо, защото, добре, само това, да обясня обаче какво е. Винаги трябва ви да се търси наистина най-изгодната и най-ниска цена, за да могат да се оптимизират и цените към крайните. Това е политиката, но до крайните потребители по какъв начин ще достигне това решение, за което и двамата се съгласявате в момента? Ще се намалят ли цените на услугите? Една от основните компоненти в крайната цена на топлинната енергия е газта. Топлофикация София е най-големият потребител на природна газ в страната. Затова, разбира се, ако могат да се добият по-добри цени на газта, разбира се, че това в крайна сметка КЕВР ще го отчете като намаление на разходната част и би имало отражение, надявам се, в бъдеще за намаляване на цената. Господин Георгиев, по-важна стъпка. Да. Давам си сметка за ограничението. Времето на толкова голям проблем. Дружество, което общината е получила с 500 милиона задължение, няма как да бъде решен много набързо. Втората по-важна стъпка, това, което господин Таков спомена... Общината го и прехвърли с 500 милиона задължение. Извинете, довършите, като всъщност концептуалният проблем какъв е на Топлофикация? Че има регулирани цени на газа, като купува скъпо, и регулирани цени на парното и на електрическата енергия, които продава. И разликата, дефицитът се трупа в дружеството. Като добавите 32 милиона годишно лихви към Булгаргаз и 90 милиона парникови емисии, това са нещо като такси за индустриалните предприятия, тук на 1 януари дружеството, който да го управлява, започва с минус от 120 милиона. Ето, се превръща нещо като БДЖ, но не, БДЖ беше има спасено обаче, от държавата. И ние работим по това какво решение. Е това в началото решение? На следващата година предстои да бъде обявено по същество, че през изминалата година новото ръководство на дружеството бе избрано именно с мандат да търси начин за модернизиране на дружеството. Какво означава това? Че трябва да се направят мащабни инвестиции, чрез които с нови мощности дружеството да произвежда електрическа енергия. Е, добре, откъде ще бъдат тези мащабни инвестиции? Така, трябваше да се намери консултант. Да, с това. Не, няма да кажа нищо. Просто, понеже го казахме в началото, да не повтаряме отново темата. Само да довършите, преди една година, им дадохме мандат да се търси консултант, който да намери подходящи инвеститори, както казах, управител на Топлофикация, защото все пак този инвеститор, ако дойде и инвестира Таков, тази сума... Налага се да ви прекъсна. Мандата не е бил за управител на Топлофикация. Не за управител, беше за консултант. За търсене на инвестиции. Изчерпа ли ви се доверието за тази една година? Или смятате, че трябва още време да се даде? Не знам дали трябва още време да се даде. Все още не е намерен такъв. А доколкото знам, има и тук, като говорим за консултант, тук говорим за Европейската банка за развитие, говорим за Европейската инвестиционна банка или за Световната банка от такъв мащаб, но не знам защо все още продължават да се бават нещата, но аз ви предлагам, ако искате да преминем към другите теми, защото така, вчера не беше... По тази тема, добре се пак да не завършваме с внушения. Господин Георгиев, довърши и продължаваме по другите важни теми за софианци. Вижте, въпрос е твърде важен, за да се спекулира по него. И това, надявам се, е ясно и за колегите от опозицията. Аз казах, какво сме свършили. Освен международен консултант, е важно да се намери модела, по който ще се правят инвестициите. Това трябва да направи международния консултант. Работата приключи в тази връзка, извърши се технологичен одит, цялостен анализ на дружеството и в началото на следващата година предстои да бъде обявен планът за привличане на инвестиции. Защото ние сме против общината да инвестира или да взема заемни средства за такива инвестиции. Искаме частен инвеститор да поеме риска от това, като оптимизираме междувременно управлението. Съгласен тук е важно да отбележим, да имаме вече избран консултант, че още 20% вече сме края на е намалена административния персонал в дружеството и се работи. Трябва да само да се върнем на вчерашната сесия, ако искате, защото тя беше интересна. Вчерашната сесия, нека да поговорим и за COVID-мерките. Вероятно, това са най-важните теми, за които засягат гражданите на София. Какво реши вчерашната сесия? Кое откроявате вие? Ще откроя на първо място план-сметката по чистотата за София за 2021 година, защото това е, може би, след бюджета един от най-важните документи, които гледаме в Общинския съвет. И е много важно да кажем няколко неща. Значи, ние имаме позиция и винаги сме имали позиция по план-сметката, която коренно контрастира на това, което предлага кмета и управляващите в Столична община. Казвам защо. Много е важно да кажем едно нещо. Столична община в това отношение е огромен длъжник на столичани. От
2010 година до сега, план сметката, разходите по чистотата са нараснали над 70%. От 130 милиона сега за 2021 година вече са 220 милиона предвидените разходи. Те не се изпълняват никога всяка година, но града да е станал два пъти по-чист. Ето, е за това важно. Става въпрос. Да? Качеството на услугата не се е подобрило много. И на всичкото отгоре, Столична община за последните 6 години, от 2014 година до 2019 година, е събрала 170 милиона лева повече, отколкото е похарчила за дейности по чиста. Вижте, отново се налага не, да се намеся, което, защото политиците да, не ще чуем и вас, нека да довърши, е, само, че не е целесообразно, не е законосообразно. Парите от такса смет могат да отидат единствено и само за дейности по чистота. Само за 2019 година 40 милиона е излишък. Повече пари са събрани, отколкото са разходвани. И аз вече не мога да разбера 4 години поред задам въпроса къде, за какво се харчат тия пари. За това, нека да чуем, само да кажем, Георгиев, понеже сега направихме три много важни предложения и ще ви дам думата. Разбира се. Да възможност, оглед на първо, за това време, поискахме намаляване на 10% такса смет за такса битови отпадъци за граждани. Съобразили сме го с излишъка, който те са си предвидили за 2021 година. 3 милиона лева повече за чистене. Да, 3 милиона лева повече за миене на улици. И последното поискахме в момента. Вие знаете, читалищата са едно от основните културни средища в столицата. Те също в момента са възатруднени. Поискахме за 2021 година да бъде отменена такса смет и за тях. Нито едно от тези неща не беше прието. Господин Георгиев, нека преди участието, че това няма да бъде боричкане на политици, не, не е които да се опитат да спечелят изясняваме темите на важни за софиянци. Иначе точно да ви чуем. Тези теми изискват факт. Предложеното от господин Таков накратко е следното. Нека да предвидим по-малко пари, но пък да работим повече. И как може да стане това? В нашата план сметка, което е бюджета за екология, предвиждаме 24% повече пари за измиване на улиците. Предвиждаме повече площи, които да бъдат измити, а за последните 4 години увеличението е всъщност общо 4 пъти. Тоест, това са фактите. Всичко друго, като казва, че нараства бюджета за екология, това означава, че се заделят повече пари за почистването на града. Една от мерките е измиването на улиците. Наред с това имаме, знаете, множество рестрикции, програми за подмяна на печките на твърдо гориво. Над 5000 домакинства участваха в първата кампания. Предстои да започне втора кампания в края на месец януари. Това са реалните действия. Другото са, всякакво, аз съм млад съветник, извинете, за първа година и вече, тъй като се затваря цикъла, чувам едни и същи неща, които се повтаряха и миналата година. Искате ли хората да ви кажа защо ги чуват? Да кажем изключително важно. Прощавайте. Нека господин Георгиев да завърши. Мерките, които предложихме ние по отношение на COVID, от една страна, за финансиране на общинските здравни заведения. Знаете, че бяха разкрити по настояване на кмета спешни COVID кабинети, изнесени в ДКЦ-тата. Финансирахме допълнително общинските здравни заведения. Осигуряваме всички предпазни средства и прочие, които са необходими за тази дейност. Наред с това, икономическите мерки, за които не знам защо винаги се пропускат, до този момент, от първата вълна COVID, имаме над 2 милиона и половина облекчения за бизнеса, от които са се възползвали над 3000 граждани и фирми. Освобождаване от наеми, от тротуарно право, намаляване на наемите. Тоест там, където общината може, съобразно законодателството, този данък или тази такса, която може да бъде намалена, помагайки на бизнеса, без това да увреди непоправимо общинския бюджет, сме го направили. Вчера приехме не само, че не мерка. Се пропускат, само да ви кажа, да, не само, че не се пропускат. Смятам, че ще се съгласите, че ние имахме дейно участие в изготвянето на тези мерки и в подкрепаната на тези мерки. Това е абсолютно ясно. Ние в април месец внесохме работната група, която работеше по тези антикризисни мерки, 33 такива мерки до кмета на Столична община. Наистина, до сега някои от тях проработиха, но както и вчера призовах на сесията, нека да продължиме, защото общо взето до момента сме се завъртяли от тези 33 мерки, около 3-4 такива. Наистина това с наймите за наймателите на помещение на тротуарно право от Столична община е добра мярка. Какви други мерки настоявате да бъдат имахме мерки за временна заетост за Столична община. Имахме мерки, които да подкрепят също така децата, които нямат достъп до онлайн обучение. Над 33 мерки, пак казвам, имахме внесени. Е хубаво да се върнеме назад към тях работната група и да бъдат предвидени за бюджета следващата година. И като казвам за бюджета следващата година, само искам да направя една вметка. Това може би ще е един от най-тежките бюджети предвид ситуацията в момента и ние до момента нямаме един ред от
този документ, който е най-важният. Изработва ли се този документ, господин Георгиев, в момента и да кажете за още едната мярка, която тръгнахте да съобщавате? Защо не знаем нищо за него? Само ако ми позволите, на първо място има изменение в закона, което държи сметка за извънредната обстановка, в която се намираме. Поради което при планирането на новия бюджет имаме време вече до 15 февруари. При планирането на новия бюджет ние трябва да анализираме много внимателно изпълнението на този обстановка. Ще вземете ли предвид мерките, които да се предлагате от БСП? Има едно дребно така политическа хитрост, която се прилага обичайно. Възприели сме тези от мерките, които считаме за удачни. Благодаря на колегите от БСП, въпреки така партийната повеля, че вчера възприеха едно наше предложение, в което не бяха включени. Надявам се да не ревнуват за това. Моля ви бързо, че времето намаляване на патентния данък за малките хотели и жилищата, които се отдават под наем за краткосрочно въобще не ревнуваме. Ето, ние ги подкрепихме данък, там, те не подкрепиха намаляване на такса смет за гражданите. Защото, и не намалиха. Ако вие като социалист трябва да разберете, само да ви че кажа когато искаме да предвидим пари за почистване, тези пари трябва да дойдат. За 6 години сте събрали 170 милиона лева повече, които сте разходвали нерегламентирано. Абсолютно. Само да обясня за зрителите, 90 милиона повече сме изхарчили, а съобразно предвиденият приход по това направление, което какво да означава. Добре. Редно, извинете, давам си сметка, че тя е експертна тема. Но когато се имаме говорят връзка с Перник, истини, където има да. Обир на автомобил. Безспорно по-важен въпрос. Много ви благодаря за разговора. Той е дълъг. Ще го продължим и в следващата година. Очевидно има много теми от общинския бюджет, които трябва да бъдат обсъждани. Благодаря ви. Сега отиваме към Перник. Там е Йоана Миланова, която ще ни каже повече подробности по обира на инкасо автомобил, от който са откраднати по първоначални данни 1 милион лева. Нали така, Йоана? Какви са другите подробности? Да, това е непотвърдената информация. За съжаление, потвърдената, която знаем към този етап, е изключително оскъдна. Намирам се на мястото, където в момента се намира обрания инкасо автомобил. За съжаление, не можем да ви покажем много детайли от самото място, тъй като в момента тече разследване. Намира се в краен квартал на Перник, близо до клиентски център на ЧЕС. От полицията на този етап потвърждават, че в действителност е открадната много голяма сума пари. Сигнал за случилото се е подаден към 16 часа. По първоначални данни, четирима мъже нападнали двамата охранители и взели парите от инкасо автомобила. Двамата охранители не са сериозно пострадали. По непотвърдена информация, извършителите са се оттеглили от мястото с джип. Още детайли се надяваме да разберем в 19 часа, за когато е обявен брифинг на прокуратурата и полицията. Ние оставаме тук на място. Йоана, благодаря ти. Ние ще продължим разговорите в студиото на Още от деня. След малко, сега следва реклама. Вие сте с Още от деня. Политологът Димитър Ганев вече е тук в нашото студио. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. На вас, днес на първо четене парламентът прие промените, които регламентират да бъде избран специален прокурор, който да наблюдава работата на главния прокурор. И тук моят въпрос към вас е: няма ли да влезем в една нова политическа спирала, в която да се търси нов прокурор с достатъчен авторитет, който може да наблюдава работата на главния прокурор? А кой ще наблюдава неговата работа, е въпрос. Да. Нали, този цикъл непрекъснато. Пък и имаше, доколкото разбрах, едно решение, не мога, понеже не съм достатъчно компетентен на юридически език, че всеки един прокурор от прокуратурата фактически може да повдигне обвинение на главния прокурор. Но имайте предвид, че аз в качеството си по-скоро на политически анализатор, по-скоро привиждам в това продължение на един дебат от преди вече няколко години стават, в който горещия картоф съдебна система се прехвърля, се дискутира с цел понякога и трупане на политически дивиденти. Не виждам нищо по-различно в това решение от това, което е ставало в последните няколко години.
Президента тази седмица посочи една дата за изборите, по-скоро миналата седмица, 28 март, и като че ли някак си предопредели началото на политическата кампания. Тя е започнала много отдавна, предизборната кампания. Постави така един предвидим хоризонт за тяхното провеждане, въпреки неизвестността от COVID-кризата. Парламентарните партии обаче казват, необходими са консултации. Смятате ли, че президентът избърза? Ами, вижте, аз затова не съм сигурен, че можем да говорим за предопределяне вече на датата на изборите. Защото първо, че БСП реагираха доста нюансирано от тази позиция на президента. И второ, професор Александър Маринов, който мисля, че продължава да бъде ръководител на стратегическия съвет на президента, каза, че може тази дата да бъде преосмислена. Ако ме питате мен, и като човек, който се занимава с социологически данни, аз не мисля, че ще има кой знае колко голяма разлика, ако изборите са на 28 март или са в началото на април, или в средата на април, или в края на април, или в края на май. Това обаче, което ме заструва по-скоро сигурно от днешна гледна точка, е, че COVID-кризата в нейния здравен аспект няма да бъде решена и в края на март, и в края на април, и в края на май. А какви са последствията от това нещо, е трудно да бъдат предвидени. А какво имам предвид? Струва ми се, че не би било безоснователно да смятаме, че на тези избори ще има по-ниска избирателна активност, именно заради COVID-кризата. Това го наблюдаваме във всички европейски държави, които в последните 7-8 месеца са имали избори, а именно по-ниска активност, поради факта, че част от хората съвсем логично и нормално се притесняват да се струпват на едно място заради разпространението на COVID-19. Сега, от тук нататък вече големият въпрос е и какво след като има по-ниска избирателна активност. Не смятам, че има човек в България, който да може в момента да ви направи прогноза как би се отразил това на изборния резултат. Защото тук не става дума само за твърди ядра, за меки ядра, ами става дума за хора, които се притесняват от COVID и не се притесняват. Те ги има във всички партии. Тук аргументите дали тази дата дава предимство на една партия или на друга партия, за мен е меко казано странен. Така или иначе, някои политици и анализатори казват, че колкото по-скоро са изборите, толкова по-голям е шансът за големите партии. Абстрахираме се от това кой ще отиде до урните и каква ще бъде избирателната активност. От гледна точка на факта, че големите партии, имам предвид най-вече ГЕРБ, БСП и Движението за права и свободи, в крайна сметка имат изградена организационна инфраструктура в цялата страна. За сметка на това, новите субекти и не чак толкова новите, примерно като Има такъв народ, като Изправи се БГ на Манолова или като Демократична България, все още нямат толкова добре изградена организация по места. А в условия на COVID-криза ми се струва, че това е особено предизвикателство, защото една организация се гради, когато се събират едни хора на едно място, обсъждат определени неща, избират ръководства, правят планове за кампанията. Всичко това е много силно затруднено, предвид факта, че има ограничение за събирането на хора на едно място. Силна кампания онлайн, виждали ви се възможно? Ами, вижте, разполага ли някой с такъв потенциал от политическите играчи? Със сигурност онлайн инструментът ще бъде засилен в рамките на тази кампания, но ние не трябва да надценяваме този инструмент, защото в крайна сметка все още традиционните информационни източници, като телевизията, например, е именно основният така формиращ фактор за общественото мнение. И разбира се, за никой, както се казва, изборджия или човек, който е правил избори и е организирал кампания, нямайте никакво съмнение, че кампания се печели с структури, кампания се печели с организация, а това ще бъде доста по-трудно в рамките на тази кампания. И нещо повече, ето, например, предполагам, че така господин Трифонов и партия Има такъв народ, например, са имали планове за някаква форма на масово мероприятие, тип концерти. Все пак те имат традиции в това, добре го правят,
събирали са много хора в различни градове, но ето, примерно, такъв тип инструменти падат, защото със сигурност нито до края на март, вероятно, нито до края на април ще могат да се правят мероприятия с такъв мащаб и с такава масовост. В същото време, понеже споменахте партията Има такъв народ, лидерите на тази партия и господин Трифонов отказват да участват в разговори, за които ние ги каним. Политически разговори. Това тип стратегия ли е, или е по-скоро очакване да се отвори всичко и те да не могат да направят тези концерти, за които вие говорите? Не съм сигурен, че това е било предначертана стратегия още при създаването на формацията, но вероятно господин Трифонов и съответно ръководството на Има такъв народ са видели, че в последните 7-8 месеца по всички социологически проучвания, не само от агенцията, към която аз имам принадлежност, но се вижда отчетлив ръст, бавен, но пък стабилен за сметка на това. Ръст на партията има такъв народ на господин Трифонов. И по всичко личи, че това, че не участват пряко и ежедневно в общия политически дебат, не им носи негатив, а напротив. По-скоро ги пази да не влязат в, как го наричат някой, общото блато. Имайте предвид, че Има такъв народ се позиционира като антистатукво играч, като партия, която е нова срещу всички, винаги има почва за ръст на такава партия. И в момента, в който влезеш в пряк сблъсък, примерно с ГЕРБ, с БСП, с Движението за права и свободи, например, ти автоматично по някакъв начин не ги легитимираш тях. Т.е. ставаш част от този общ дебат, от това общо сътукво, което може да не несе и щета на тази партия. Не е изключено. Затова ми се струва, че тази стратегия може да не е предварително начертана, но пък дава резултати и вероятно ще я държат така до самите избори. Това феномен ли е според вас? Изненадва ли ви да се увеличават процентите, въпреки че лидерите не коментират нито един политически аспект от случващото се в момента? Със сигурност е иновация, но имайте предвид, че и конюнктурата помага на господин Трифонов, има такъв народ. Защото да, вие ще кажете, има много нови политически формации, които са на терена. Но ако почнем да ги изброяваме, Цветан Цветанов, Републиканци за България, Майя Манолова, Изправи се БГ, Христо Иванов и Атанас Танасов с Демократична България, които за първи път ще се явят на парламентарни избори в тази формация. Това са все формации, които като че ли техните лидери са ни добре познати в политическа роля. Това, от което печели господин Трифонов, вероятно, е поради факта, че той е единствения нов на терена. И това не трябва да се подценява. Вижте, на всеки избори парламентарни в България има един нов, който казва: сега всички вън, аз съм срещу всички, срещу цялото статукво, ще променям системата и така нататък. Всички те печелят определен процент. И Бареков, и Янев, и Марешки бяха такъв тип играчи на последните няколко парламентарни избора. Сега, въпрос е господин Трифонов какъв феномен ще бъде. Дали ще бъде феномен тип Янев, Бареков и Марешки, или ще бъде феномен, който е нещо по-голямо от тях. Защото същия този феномен, примерно ГЕРБ 9-та година, Сакскобургготски 1-та година, пак бяха срещу всички, срещу цялото статукво, но те бяха друг мащаб. Според мен лично, или поне социологическите данни, които показват на този етап, е, че Трифонов няма да бъде нито Марешки, Бареков и Янев, нито Сакскобургготски и Борисов, а ще бъде по-скоро нещо по средата. Много ми се иска в оставащата една минутка да коментираме заявката на ДПС, която не е никак изненадваща за влизане във властта, придружена още веднъж с искане за експертен кабинет, но в същото време подкрепена много мощно от политически играчи в Турция, от страна на президента Ердоган, лидери на други политически формации. Какво означава това? Това, че ДПС е казало, че иска да влезе в властта, не виждам нищо изненадващо. Всяка партия в някакъв смисъл се стреми да бъде участник във властта. Експертният кабинет е теза, която е лансирана от Движението за права и свободи от вече няколко години. И в този смисъл това не е изненада. Голямата новина в случая е включването на господин Ердоган на конференцията на Движението за права и свободи. Това е съвсем нов етап в отношенията между Анкара и между ДПС. Не трябва да забравяме, че Ердоган в последните 10 години беше отявлен противник и враг
политически на Движението за права и свободи, дори опитвайки се логистично и финансово да подпомага конкуренти в това поле на ДПС, като Касим Дал, например, и господин Местан. Партиите, които те създадаха, бяха с очевидна подкрепа на Анкара. Струва ми се, че има нов подход и колкото и може би странно да звучи на много хора, ДПС успя да, грубо казано, победи Ердоган в тази битка и Ердоган предпочита вече един друг подход спрямо ДПС, разбирайки, че това е представителя на малцинствата в страната и смята да работи по-скоро с тях. Много кратък отговор. Очаквате ли покачване на процентите на ДПС след това, което се случи? Не мисля. Те си имат константа, твърд електорат, който в последните няколко избора се проявява в рамките на 350-400 хиляди гласа. Това ще бъдат и рамките в тези парламентарни. Добре, благодаря ви. Така завършваме. Благодарим ви, че бяхте с нас. Следващата седмица водещата бъде Поли Златарева. Довиждане!